Имам предвид. И здравейте, приятели, днес ще правим влог за Roblox. Така, значи... И аз ще дойда. Добре. Значи... Чакай да рибусна. Може да можеш. Значи, ще влизаме на къщичката, да видите две тайни места. Чакай, то не те няма. Ще ви покажа две тайни места. Значи... Първото ще ходим на... всичките тайни неща. Моят видео. Добре да я мълча. Братовчет ми е тук и... Да. Изчакваме, защото така... Защото така, много съжалявам. Значи... Значи, аз съм облекана. Ето така. Мале. Значи, аз така правя, защото ще ходиме там и... Добре, сега в морето, в басейна първо. После тук. Се намираме тук. Отиваме напред. След това тук. Хора, абонирайте се за Стоян Митев английски, че аз имам само 3 абоната. Добре. След чет ми има той YouTube и аз вече имам, защото той ми показва. Значи търсиме това. Защо гледах, бе?